пътека след направих страховка злополука. Реших да бачкам в АЕЦ Козлодуй и тато ми каза на слука: неутрони хвърчат над реактора, майко, но това е добре за характера, тато. Неутрони хвърчат над реактора, майко, но това е добре за характера, братко. Роднините ми казват: Козлодуй, ще смъкнат от гърба ти 300 кожи. Побързай срещу вятъра, не плюй и бягай по-далече, ако можеш. Приятелите казват: спри се, чуй, ти имаш ли в главата капка мозък? Ти ще налапаш Козлодуй, алфабета, гама, доза. Неутрони хвърчат над реактора, майко, но това е добре за характера, тато. Неутрони хвърчат над реактора, майко, но това е добре за характера, братко. Но щом се върна аз от Козлодуй, ще ме посрещне гаджето на прага и ще ми каже: дънките са буй. Веднага, веднага знае тя добре, че в Козлодуй мотаят са свободни електрони. Ще тръгна да се женя и след туй тя ще ме гони. Неутрони хвърчат над реактора, майко, но това е добре за характера, тато. Защо не я захвърлих на буклука? Останах да си бачкам в Козлодуй и май ще пукна там от скука. Неутрони хвърчат над реактора, майко, но това е добре за характера, тато. Неутрони хвърчат и в глава